račaj poračuvaj i na mome progovara, račaj poračuvaj. Račaj poračuvaj mome, što da ti donesa, crmeno eleće mome ili gerdanče, crmeno eleće mome ili gerdanče. Участия, където са били поканени, включително вчера в Варненци. Една дружина с кукери, макар и един глава, както винаги отгледате в традиционните за своето населено място специфична етническа група. Те ли работят казани черни, първи и червони. Кукерите в Петрово се предвождат от магарето. На него се пада честа не само да води кукерите, но и да се завява с дурниката. Перник, Ямбол, Стара Загора, Сливен и още десетки са местата, където кукерите на Петрово са участвали и да успявали да оставят правилно впечатление по себе си. Не е случайно, че в Петрово през 2 години се предвижда национален фестивал на кукерите, едно от най-големите събития в културния календар на община Силистра и на област Силистра. Да изгонят злото. Добре дошли, арапи. Хубаво, че дойдохте днес от нашия дом, че да ни е мирна и щастлива цялата година. За много години да сте живи и здрави! Аз си със Софра, балата да почерпи. Аз да почерпя куки. Good job.
Както виждате, кутенската дружина от Айдемир се предвожда от Поп. Добре въоръжен, много опасен. В днешното революционно време по света човек не знае никога какви елементи привнасяме в древни празници като днешния. За разлика от коледарите, при кукерите е задължително присъствието и на музиканти. Вариантите са различни, в случая Стъпани Гайда. Вчера във Варненци жена свиреше на гадулка, възрастен мъж на хармоника, а имаше и по-големи оркестри. Групата най-малкият кукер е на 7 години и половина и става носител на специалната награда за най-млад участник. Той се казва Стоян Трифонов. Хора! Малки и големи! Отваряйте си очите! Ушите! Гледайте и помнете и ви споменавайте! Вие дечица дребни, вие моми ергени, още млади булки и елементи! Вие майки и бащи, вие стари баби и белобради дядовци! На този ден, кукол ден, на сирни заговезни, дошъл памте века, винаги се гони зло и лошо, ръка се целува и прошка се иска. С добро да добруваме, с любов да битуваме, благодатна да бъде годината, добър урожай и плодородие нека да има. Колкото са звезди на небето, толкова да са зърната в земята! Колкото са листа в гората, толкова да са парите в хазната! Здраве и берекет, а на вас по един хубав късмет. Да сте живи и здрави, прави и корави!
Хей! Хора! Хайде прощавайте и за добро споменавайте! Нека всичко набъбне, нека цвят да има, да се плоди и ражда както и преди, сега във веки веков. Амин и дай Боже! Попа само за банкета нищо не каза, но... В момента стопанинът мери и шери нивата, защото предстои заораването и засяването. Евгений, да видя